И вече голяма и не е дете, трябва да може да познава тялото си, в каква степен може да се натовари, в каква степен, да кажем, ако има болка, дали може да я търпи. Дава ми малко по-свободно тя да води малко тренировката, по проста причина, че тя е човека, който усеща тялото си. Аз мога да й кажа, какво да направи, колко да бъде натоварването, но в крайна сметка много пъти се получава, като се мине през по-голямо натоварване, отколкото нейното тяло може да понесе, се получава, че на другия ден или след 2-3 дни се получава някакъв отрицателен ефект. Което тялото ми просто казва, трябва да спреш сега, защото следващото може да е фатално. И предпочитам да взема кратка почивка, на следващия ден да е максимално натоварването, а не да е всеки ден трупане и накрая просто изведнъж рязко надолу. Не търсиме това, търсиме надграждане.